Казват, че ако загубиш близък, губиш част от себе си. Истина е. Но това, което премълчавате, е дали губиш тази част завинаги. Българската национална телевизия представя американски игрален филм «Гладка стъпка». С участието на Люк Пери, Леонор Варела, Ана Клер Снийд, Камерън Даду, Джастин Балдони, Ейми Лавер, Оливър Маккриди, Арман Тасанте и други. Музика Криста Роутен Комбест. А сега двамата финалисти. Първият е Марзо Боливър Сел Диабло. Оператор Гевин Кели. Грешка. Хайде, скъпи. А сега четирикратният шампион Кал Мастърсънс с Фанданго. Сценаристи Ки Док Сакс, Денис Соненшайн и Грегори Гирас. И победител е за пети пореден път Кал Мастърсън с Фанданго. Режисьор Джонатан Майерс.